Не издържам повече. Разбира се, че можеш. Не можем да умрем от липса на кислород, нали помниш? Но все още имам чувството, че ще умра. Опитай се да не мислиш за това. Или може да се възползваш. Искам да видя какво прави смешното ти карикатурно тяло. Джей, спокойно. Спокойно, това си ти. Добре, ето ме. Добре, влязохме в синята зона. Хей, имаме нещо ново. Добре, ставаме червени. Пол, оранжево. Жълто. Зелено. Вау, виж, сега си синя. Тя вече беше синя. Предполагам, че промяната на нюанса просто става по-бърза. Защо аз правя това? Защо не някой от Защото вас? със всеки се случва нещо ново. Например, Кинър започва да свети. Косата на Рагата стърчи нагоре, маската на Генгъл се върти и крайниците на Зул се завиват направо. Крайниците ми се изправят. Изключено. Ами ти? Отказва да ни покаже, защото е страхливец. Искам да запазим мистерията жива. Какво мислите вие, зрители? Ще спреш ли да правиш това? Защо всички стоят наоколо, когато има приключение? Нещото приключение е мистерията на имението Миндехол. Точно така. Това голямо призрачно имение се говори, че е изпълнено до ръба с паранормална активност. И от вас зависи да разрешите дълбоките мистерии на къщата. И да уловите цялата призрачна дейност, която можете. И за първи път можете... Къде е Зубо? Аз направих това приключение страшно и мрачно за нея. Какво? NPC-тата няма да се самоосъзнаят с това, нали? Откъде да знам, аз не съм шефа. О, чакай, аз съм. Както и да е, всички старшата къща, време за приключения. О, това място е призрачно. Чуя се колко трудно ще се справи Гейн с фактора страх. Надявам се това приключение да не се превърне в още един ужасен кошмар. Всъщност не съм фен на ужасите и наистина не се справям толкова добре с страховете от прескачане. Хайде, това да не беше страшно. Какво е, ти се страхуваш от прахосмокачката? Шей, бъди мил с нея. Тя имаше тежки няколко дни. Тя и всички останали. Нали, Генгъл? Ето, някой чувства ли това? Джей! Аз съм призрачен! Защо не се връщат? Спомням си първият див удар. Не знам защо обаче не се отделят от твоите. При мен това не се случи. Преди да започнете своето приключение, трябва да изберете през коя врата да минеш. Вратата отляво е нормалната врата. С оценка вау за всички възрасти. Вратата отдясно е наистина страшната врата. С оценка за зелпле си. От вас зависи дали... Какво, Джакс? Какво? Мислех, че трябва да заловим всички призраци. Коя врата да изберем? Не съм сигурен. Нека опитаме това. Да се тревожи, Генгъл, аз ще я взема! О, това е била страшната врата. Зубо, ела при мен. Просто искам да говоря с теб. О, да! Какво? Ахех, можеш ли да правиш това през цялото време? Зубо, аз просто исках да разбера, защо продължаваш да пропускаш всичките ми невероятни приключения. В крайна сметка може да нанеш чувството на балончето. Чувствата на балончето. Стига за чувствата на балончето, какво ще кажеш за твоите чувства? Аз И така, какво мислиш, Зубо? Аз предпочитам да не. Това е смешно. Давай. Не, искам да кажа. Вече ти казах какъв ми е проблемът. Просто никога не помниш, защото... Мозъкът ми е болен с пчелен восък и кокосов орех. Нищо не избягва на тези торти. И така, какво мога да направя, за да направя приключенията си по-привлекателни за те? Виждаш ли, точно за това говоря. Всичко, за което мислите, са вашите приключения. Няма нищо общо с приключенията. По-просто е. Забрави.
Заловиш тази готина пчела, която нарисувах? Къде сме? О, това е? Не е. Чуй се, какво ли е това? Казвам се барон Теодор Мюденхол, ловът ми е хоби, откакто се помня. Въпреки че може да се каже, че в крайна сметка това стана по-скоро мания. Съществото, което виждаш пред себе си е този, който преследвам от години. Не е съвсем мъж, но не съвсем животно. Нещо нечестиво. Нещо зло, боех се да прекървам всеки буден момент. Правя всичко възможно, за да защитя семейството си от създанието, надявайки се, че когато в крайна сметка го убия, щях да се освободя от това ужасно чувство. Този неизбежен страх. Грешъв. Знаеш ли, започвам да си мисля... Какво ще кажеш да се опитаме да намерим път обратно към другите? Добре, страхотно, това е страхотно. Обичам тези приключения. Явно може да пояздим това нещо догоре. Заключено е, разбира се. Заключено е, обичам, че е заключено. Вторник, 4 декември, въпреки че бях простроил съществото ми няколко пъти в жизнените му органи и отезах главата му, за да я запазя като награда на стената си. Проблемите ми тепърва започваха. Откъснах очи от тялото за това, което ми се стори само за минута. И когато погледнах назад, тялото го нямаше. Съществото не беше мъртво и щеше да се върне, за да си върне това, което бях взел от него. Ако някой слуша това, всичко, което искам от теб, едно нещо, не изпускайте главата от погледа си. Вие сте предупредени. Това е доста неудобно разположение на знанията. Намерих го. И това е доста неудобна тъмнина. Какво беше това? Това ти ли беше? Не. О, искаш да кажеш, че те грабнах точно сега? Да, това бях аз. Това е твоята ръка ли? Това е моето око. Да, но кое око? Наистина не мисля, че ме ще спреш ли да докосваш окото ми. О, да, извинявай, съжалявам. Какво стана? Току-що си спомнях за един много забавен виц. Тогава защо изкръщя? Може би също се беше толкова смешно. О, боже мой! Мисля, че трябва да се държим един за друг и бавно да се върнем в старата с трофеите. Звучи ми добре. Какво беше това? Какво е? Това? Вероятно само магнити или лодка. Лодка. Какъвто и да е случай, мисля, че трябва да сме напълно тихи. Аз добре, да, съгласна съм. Знаеш ли, понякога си наистина успешен с тези неща. Тук има муха. Не мислиш ли, че това прави много шум? О, боже, има муха. И хванахте! Мисля, че хванах. Не съм точно сигурен. Извинявайте, бихте ли говорили по-високо? Не можах да ви разбера. Бягай. Хайде. Помни, мисля, че това може да е съществото от касетите. Хайде. Изглеждаш красива, скъпа. Успях. Хайде, дей. О, да! Подгответе се за излитане, защото тази лодка върви нагоре! Това не работи! Това изобщо не работи! Защо не се качваме?
Не използвам приключенията си, за да измъчвам гостите си. Всяко измъчване е 100% случайно, както всеки добър военнопленник. Вероятно дори не слушате. Ах, хех, дори не говорехме за това. Наистина не можех да дам по-малко глупости за приключения. Тогава какъв ти е проблема, Зуба? Опитвам се да си спомня, но ти мозъкът ми не можете да ми кажете. Ах, хех, аз съм, помниш ли, не харесвам себе си. Мразя това тяло, мразя всички тези глупави подвижни парчета. Просто искам да намеря нещо, което да се чувства добре. О да, сега спомних защо не мога да се сетя, защото този проблем е решен. Просто заменете нежеланите си зубочасти с нови. Опитвам се да намеря части, които харесвам от деня, в който дойдох тук. И така, обратно към приключенията. Забрави. Какво да забравя? Просто забрави. Да забравя какво? Кейн, никой не харесва глупавите ти приключения. Ха-ха, браво, Зубо. Рагата е твърде мила, за да каже нещо. Джакс просто обича да се яври с всички. Генгъл е твърде срамежлив, за да говори. Кинър е луд и помни, тя изглежда травматизирана всеки път, когато се върне от такъв. О, създаването на приключения е моето изкуство. Това е всичко, за което съм създаден. Всичко, което съм и... Това, което казваш, може да означава, че съм лъж в единственото си нещо, в което съм добър. И това би било... Чия терапевтична сесия е това отново? О да, трябва да стигнем до дъното на твоите поведенчески проблеми. Ще ти покажа няколко мастилени петна. И ще кажеш първата дума, която ти дойде на ум. О, Боже, къде сме сега? Не съм сигурен. Май сме в някаква изба. Нещата станаха много по-лоши, отколкото може да се представя. Моята параноя ме беше довела до точката, където вече не бях закрилникът, от който се нуждаеха жена ми и теоретичните ми деца. Подскачане на всяка сянка, всеки шум. В крайна сметка застрия в любовта на живота си, бъркайки я със създанието. Иронично е, нали, в опитите си да я защитя. В крайна сметка аз самият станах чудовището. Сега чакам долу в мазето си, вече няма какво да защитавам, освен собствената си душа. Ако не друго, ще убия зяра, който взе всичко от мен. Какво ще кажеш да му вземем пистолета? Да, звучи ми добре. Моля те, не оживявай. Добре, няма. Изглежда, че имаме 2 изстрела. Нека ги накараме да преброят. Ами да. Остани зад мен. Кинър, мисля, че може да имаме проблеми по този начин. Просто го остави на мен. Мога да се справя с това. Вече сме добре. Това е, което щях да кажа, ако не знаех, че създанието всъщност е един от божиите ангели. И всеки, който му навреди, ще бъдат завлечени надолу в студените спираловидни ями на ада, където живее душата ми. Извинявам се, скъпи слушател, но имам нужда от жив домакин. И вашите тела ще бъдат единственото ми средство за това. Чакай сега. Как е записал това, като е бил фада? Пусни ме. Надявам се, че сте готови, защото следващият дух, който поемеш там, ще бъде последният и вашите тела ще ми принадлежат. Мразя това глупаво приключение.
Добър тей. Съжалявам отново, че съпругът ви е убил и всичко останало. Знаете какви са мъжете. Винаги с най-глупавите си приоритети. Ха-ха, не гори знам. О, не го слушайте. С безкрайните си монолози. В гръцка трагедия. Този човек можеше да завърти история от 57 секунди. Благодаря отново за чая. Прекарах си много приятно тук. Чувствайте се свободни да посетите по всяко време. Определено. Поздравления, мои железни вафлени фуники! Вие сте поели по правилния път. И трябва да се гордеете какви добри хора сте. За съжаление, трябва да изчакаме, докато другите ви съотборници завършат своето приключение, преди да мога да ви дам разрешение да си тръгнете. Чуди си, колко време ще бъде това? Не е типично това, което бихме се описали какво ще бъде ада. Ние сме буквално в ада в момента. Повяволите. Разбира се, че щях да съм в ада. Просто се опитай да запазиш спокойствие. Сигурен съм, че Кин е включил нещо за бягство. Задръж. Нека опитам нещо. Хей, там всъщност има стълби. Може да е изход. Може да ни свърши работа, тъй като все още сме в телата си. Все още се тревожа за това, което каза късетата по-рано. Просто ще се опитам да вървя бързо. Чакай, помни! Помни! Безплътно, лол. Помни! Хей, махнете се от нея, проклети зли души! Как е жена ти, Кинър? Хей! Добре ли си сега? Не. Предполагам, че душите са привлечени от живите същества. Просто искам кораб, с който да мога да си тръгна. Човек, 7 години за компютърни науки за това, а? Защо? Всеки ден, който прекарвам тук, е един кошмар след друг. Знаех си, че ще свърши мака. Той просто иска да страдам. Наистина съм в ада. Не казвай това, не си в... предполагам, че технически сме вътре. Забрави за това. Какво ще кажеш да се отпуснем за малко, докато нищо не ни преследва? Моя беше грешката, че тръгнахме по този път, нали? Наистина съжалявам за това. Защо се държиш толкова различно напоследък? Ма е така, нали? Обикновено не съм толкова добър с спомените. Но винаги да си заобиколен от тъмнина, връщаме в определено време. Веднага след като жена ми беше абстрахирала, не си спомням точната поредица от събития. Но двамата се озовахме заедно в форта. И беше тъмно. Тъмнината като че ли малко я успокои. Суровите назъбени ръбове се изгладиха. И тя вече не изглеждаше оттъжнена. Тя не беше същата като преди, но тя беше достатъчно спокойна, за да я докосна за последен път преди да бъде изпратена в мазето. Винаги се връщам в онзи момент, когато съм погълнат в мрака. Имал си жена, например тук в цирка. Да, беше забавна, креативна, наистина в ентопологията. Преди мразех баболечките, но някак ме накара да ги харесвам. Това не е най-веселият спомен, но това поне е това, дето имам контрол. Знам как се чувстваш в цирка. Понякога всичко просто изглежда безсмислено. Да.
Но това не е така. Ако имаш хора до себе си да се грижат за теб, добрите спомени могат да направят много. Не ги изпускай и цени тези, които са наблизо. Никога не знаеш кога ще си отидат. Най-лошото нещо, което можеш да направиш на този свят е да накараш някой да се чувства, че сякаш никой не се нуждае от него и никой не го обича. Радвам се, че си тук за мен. Знаеш ли, продължих да мисля за последния запис. Той каза, следващият ти дъх там долу ще бъде последният ти. Може би можем да преминем, ако не дишаме. Не съм много добре в задържането на дъха си. Ами, какво ще кажеш да опитаме? Не мисли за това. Ако си тръгнем и се върнем в цирка. Просто ще се върнеш към лудостта. Няма да помниш нищо от това. Ти ли си? Не се тревожи за мен. Стига да го направим, всичко ще е наред. Много си силна, помни. И знаеш, че ще можеш да преминеш без това. Просто се дръж за мен. И ще го преодолеем заедно. Готова ли си? О, помни, Крал, хора, добре ли сте, беше ли страшно? Добре съм всъщност. Нещо такова. Какво се е случило с него? Не се тревожи за това. Помни беше много смела. Поне си мисля, че беше. Ти ли беше? Нещо подобно. Хей, Рагата. Да? Просто искам да кажа. Благодаря, че винаги си загрижена за мен. Чувствам се сякаш през всичко, наистина не съм бил достатъчно благодарен за това. О, благодаря ти, помни. Просто искам да се уверя, че се справиш добре. Сети ли се да вземеш комедийната ми маска? И започвам да се чудя, ако Дивият запад беше правилно направление към това. Упси Дейзи, изглежда, че са свършили с цялото приключение и трябва да се приберат у дома. Бързо, струва се, че не сме имали телепатичен сеанс. Добре. Добре, дошли отново, мой мял къщи млекарки. Никога повече не ни наричай така. Какво беше усещането да останеш с лудницата? Всъщност не беше толкова зле. Озвучители Лъчезар Тодоров, Михаела Попова, Мария Минчева, Преслав Евдиянов. Епизода е обработен в Аудио Варна Аудио с уважението на българите към самата анимация. И честит Хелоуин!